финишко и свинско заправо. Das Wasser braucht bloß gekocht haben? Това е за пюрето. Вода. Чиста вода ли бе? Да, чиста. Топла вода обаче. Топла, да. Това е картофел пюре. Сега правим картофено пюре, да. Просто се слага в горещата вода и се разбърша. Объркал се. Взел е вегетора, ма се объркал. А това кое е печен лук? Печен лук. Дребен шмалц. Печен лук ни толкова имаме на чували. Имаме го. Може да правим много пюрета. Това е много хубаво за пастет. Готово. Пюрето е готово, верно? Да. Може да дегустирате пюре. Аз не може. За печен лук. Това е дълга дръжка. Само печено от Печен лук.